не реши на мъж. Добре, издребняваме, залепена на криво. Грешка. 21 лева. Не, за 20 лева абсурд. Се оплакваме, доволни сме. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отваряме коледния календар на Oriflame. Нещо ще кажа за себе си, а? Вълнувам се, защото току-що отворихме един друг. Доста няма да казвам, ама добре, разочароващ беше календар. Да. И сега за мен все едно е Коледа, защото погледнете този размер. Това е нещо огромно, в смисъл. Това е календар на Oriflame и цената му е 187 лева, мисля. Лева! Лева, лева. Да. Нека да си кажем, отваря като сега на Кайли календара, който с всичките митнически такси е 500 лева. Без такси е 380. Да започваме, никога не съм отварял календар на Oriflame. От Oriflame има една любима пудра за лице, наистина много любима пудра и не се изрещам друго да съм пробвала. А, майка ми има един много хубав фондютен на Oriflame. Така пише Oriflame Sweden. А, да, верно. Кажи бе, кажи ти, говориш ли техния език? Малко. Малко, само това работи. Да видим. Айде започвам. Добре, ден едно. Аз? Ден едно. Да. Айде. Чак не искам да го развалям. Погледни как са постарали хората красота. Пълноразмерен продукт. 100 милилитра. Виж, Skin Renewing Peel. Вече съм ентусиазирана, вече ми харесва, вече съм щастлива. Да. Аз се опитам да запазя всички опаковки, да не отварям като, нали, по-нежно. О, това изглежда луксозно. Изглежда луксозно и готино. О, виж, приятно, много така леко. О, да, това има приятен аромат. Това бих го пробвала. Интересно е Face Peel. Най-вероятно ще е като такава маска, която си я мажеш и после отлепеш. Обаче опаковката е стабилна. Колко литра? 100. Браво. Ден 2. Добре, нещо мини, ама да видим. Трябва да има микси пълноразмерни и малки. Dream Cream. The cream that can fulfill dreams. Добре. Крем за ръце. Крем за ръце. Супер! Нищо на зеленко ми ухае. Приятно е. Ако има такъв мини размер на крем за ръце специално, съм окей, защото мога да си го взимам в чантата, където си искам. И 30 мл не е толкова малко, на The Body Shop кремовете за ръце, които взимам в оригиналната опаковка, са 30 мл, защото са такива точно удобни да си ги сложиш в чантата. А ние както ходим с мини чанти, идеално, идеално. Не се оплакваме, доволни сме. Ден 3. Айде, редуваме. Да. Това ще е тип мини тестер да пробваш, нали? Не мисля, че е тестер, мисля, че от тези парфюмчета деца са в чантата. Да. Аз това имам. Да. Казва се магнетиста. О, добре. Сладникав е много, ама различен е. А, това майка ми. Всъщност не ми напомня на никой, но този парфюм не съм го помирила до сега, но аз стилувала майничко. Добре, харесвам това парфюм, готов. Интересен ми. Ден 4, нещо бъде. Това е маска с коса, смути маск, с органично авокадо и няма силикон. Супер. Това са готини тези маски, които са за коса, такива за еднократно потреба. Да, такова. Да. Чувствам се сега, че бъди съм косата и сега след това бълсам. Бих я пробвала, интересно е готово да изглежда. Разнообразие. Разнообразие, да. До тук имаме много различни неща. Ден 5. Браукера. О, браукера, това е новия брин. Е всъщност за вежи. Спирала за вежи. Добре, стандартен цвят кафяв. Това би го пробвала, знаете аз как обичам спирали за вежди. Да, и моите рутави вежди. Ти ползваш ли спирали? Пробвала съм, да. Скови. А на мен са ми много лесни, просто да ползвам. Супер. Това е добър размер, мисля, че това е пълно размер. Да, пълно размер. Те всъщност върват в такива 5 мм. Да. Ден 6. Forming Eye Contour Cream. Това е интересно. Грижа за... Да, крем за очи. Малко ми е олдскул упаковката. Малко нещо, което баба ми би ползвал. Това не трябва да има нищо грижа за... Аз имам винаги нуждата да подуша на какво миришат продуктите. И аз виждам, не съм само аз. Опа, кое? 7. Ти си. Това пак ли е авокадо? Да, това е същото. Purifying Face Oil. Това като на... Това е с лайм нещо. Като на Кайли. Да, да. Само, че тук имаме състава и имаме за какво всъщност се използва. С чайно дърво е и с лайм, така че според мен за успокояване на кожата може да бъде като грижа. Искам да подуша. Подушка ли? И аз. Essential oil. Това е релаксиращо. Аз съм ползвала за избелване на белези и на такива петна по лицето и работи. Ден 8. Сита, Ванка, къде си? За тебе. Това е с евкалипт и масло от шея. Крем за крака в пълноразмерна опаковка 75 мл. Това винаги имат кремовете за крака. Нещо е такова супер миризливо като евкалипт. Аз евкалипт лично... Не обичаш ли? Много ми е силно. Как издържам на сватбата? Красиво е. В смисъл, самото растение е много готино. Е, добре, това мирише хубаво. Това мирише само на ефкалипт. Да.
Това ми харесва. Н9 прилича на лекарство. Това е да. Пълноразмерно, 30 мл. Това изглежда много яко. Много яко изглежда наистина. Хидра. Това е буквално като вода на... Това е вера. Sugars from Blueberry. Ей, добре, добре. Ти си Н10. Да, това е рождение. От тук нещо се подава, скриваме го. Защо на мен се падат тия неща? Това е готино, това е готино. Пак хедбен. Само, че тук има смисъл някакси, защото целият календар преобладават... Да, дава бяла косметика в календара и тук има смисъл. И цената е 180 и са 24 дни. Тук имаме и пълноразмерни продукти. Искам да ти кажа, че това е по-добре изработено от Кайли, защото е по-меко и нямаме шеф, който да не е довършен. Добре, извинявам се, ден 11. Дани Голд ли пише това? Да се спомня, че това е към тях. Да, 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 луксозната им серия. Ето, молив е колкото главата ми. Това ще стигне за 5 години. Това не е стандартен размер на молив за очи. О, мек е! Много е черен. Мек е много черен. Ден 12. Това е силхичка. Може би е парфюм е Fragrance Mist So Tempting Love Potion. Между другото, миналата година точно Love Potion комплект имаше, който ми бяха изпратили за подарък. Аз подарих някой за коледен подарък. Детско? Да. Малко по-скоро по-детско. Да, да. 13. Кел маска за смесена кожа с краставица. Добре. Малко. Не е шиит маска, така как ти я мажна. Не може всичко да е пък пълноразмерно като, нали... 10 мл. 10 мл. Не е супер малко. Ден 14. О, това е крема към... това как се казваше? Забравих. Серум. Добре, от една и съща серия. Това ми харесва. Тук от тази серия опаковките и всичко се изпипа. Това е готино, да. Това е дневен крем, пише. И това е продавана серия. Може го душна се душна. Мирише на мляко с вода. Ден 15. Дръскам. То не иска да излиза. Добре, това е интересно, че за грим нещо. Не. Дезодорант парфюмира. Не ми харесва аромата. Бабешки ми е. Да. Съгласна съм. Ми харесва и опаковката. Значи. На мен. Не ми вдъхва доверие тази опаковка да си я сложа под мишници. Може ли? Много готино. Може. Готино. 16. Стъклен кристал. Поне е стъклен. Мисля ми, че има кейсче. Смисъл, нещо е. Не е просто е така да е плосно. Кълъвче. Седи си в кълъвче. Става. Приемаме. На фона на всичко останало приема се. Ден 17. Базващ балсам с масло от семена на нар. Значи би трябвало да мириш хубаво. Пак опаковката не ни печели май. Не опаковката. Уха е приятно, но опаковката е все едно, съм се върнала назад във времето, 70-те, 80-те години и съм влязла в някакъв магазин, да си пазарувам козметика. Просто на мен не ми харесва, че съм сигурна, че на много хора им допада и... Да, да, и на мен също не ми е. Ден 18. Как му викам, това е за мъже. За мъже. Ето е хубаво, да подарите нещо и на мъжа. 24 часа, хидратация, интересна опаковка. И като го въртиш и излиза гел. Мирише на мъж. Ден 19. Добре. Имаме спирал. Супер. Чувала съм добри неща за спирали. Харесва ми четката. Изглежда обещаващо. Четката. Ден 20. Айде, това, което се надявахме. Палитра с сенки. Добре изглежда. Ето пак имаме леко ретро опаковка, което това не е лошо нещо. Да, следва си в стила. Готини цветове, какво ти кажа? Това не е зле. Ти кажа, не са им ефтини неща. Я кажи ми и тая палитра фолга. Това е залепено на криво. Ако трябва да издребняваме, тук е залепено на криво. Е, прикай, издребняваме и тук трябва. Добре, издребняваме, залепено на криво. Грешка. 21 лева. Не. За 20 лева абсурд. Не е лошо, ама не струва толкова пари. Хора, за 20 лева ще си купите... Сега не искам да казвам на други марки, ама... За 20 лева така палитра на Катрис. Не знам. Не мога да кажа, но може са някакви върховни издръжливи сенки, ама тук посоча. Лично аз не бих дала 20 лева точно за тая палитра. Ама, знаеш какво хубава пудра имат. Може би силата има... Не бе, то друго. Може другите продукти да са им супер точно за тая палитра. Конкретно. Имаме още една маска. Глинена маска за лице, която е подходяща за мазна кожа. Малка ми е опаковката. И ми пак 10 мл. Отстрасвам. Не може да ми се пречи. На здраве. Ден 22. Това е пълно размерно. Това мисля, че съм виждала. Milk and Honey Moisturizing Hand Cream. Това е голям крем за ръце. Да. По описанието мисля, че добре ще мирише. Мляко и мед. Това е да си го сложиш на нощ шкафче да се мажеш. Много лека. Което много хора обичат да им... Да, да няма да има версия. Пълно размерен продукт. Ден 23. Червило е. Червило. Тази опаковка ми харесва. Е, сега това ми е по-модерно. От тук ти е въпрос на вкус. Така е, да. Червено е. Иве не е доволно, обаче на червило то какво да сложи в календар? Да, в коледен календар
приемам го, тотално го приемам, защото е логично. Просто аз лично, като не ползвам червено червило, и на мен няма да ми свърши работа. И последно имаме ден 24. Айде, айде. Ще пристигне при теб. Държиш ли се? Клад, уикенд, Орифлейм. Да, туалетна вода. И това си мисля, че е много известна, като че имам чувство, че съм я чувала. Това мислиш ми хареса като аромат. Нека да отворим да го потушкаме, да завършим с едно подушка. Тук имаме три парфюма, ако не се лъжа. Първия по-маничък беше, но много хубаво мирише. Втория малко се разочароваме, защото е в пластмасова бутилка и нещо ни беше детски. Да, това ми харесва. О, да. Напомня ми едно българ. Според мен ще отива много. Добре. Леко е нежно, много женски парфюм, женствен такъв. Ами общо взето, добро съдържание, много голямо разнообразие от всякакви различни продукти, определено според мен си заслужава. Единственото ми разочарование беше от това. Палитрата ли най-натолична? Да, просто понеже знам на пазара вече какви палитри има, спрямо цена и качество, това е. Това е. Аз му давам 7 от 10, което е висока оценка. Имаме разнообразие, имаме пълноразмерни опаковки. Мисля, че цената на календар отговаря на цените на бранда на единичните неща, така че окей. Okay. Така, ако видеото ви е харесало, може да го харесате и ако все още не сте абонирали за канала ми, да се абонирате, а също ще пропишете следващи влогове, може да ме последвате във влог канала, линк към който имам в описанието, както и към инстаграм профила на Иве. Много ви благодарим, че гледахте, целуваме ви, прегръщаме ви и до скоро!